Така, пускам ви презентацията и Светля, ако си готова, само защо не става, да, Светля, ако си готова, пускам ти презентацията и можеш да започваш. Да, благодаря ти много, Ники. Така, сега искам да кажа добре дошли на абсолютно всички, които тази вечер в 9 часа са тук да се обучават заедно с нас. Искам да ви кажа, че наистина сте на правилното място, защото всяко едно такова обучение буквално ви е по 10 лева в джоба. В смисъл, не буквално, обаче научавате знания, които после ако прилагате, наистина могат да ви носят страшно много пари, без да ви се налага да работите. И реално, включвайки се аз преди доста време, това, което мен ме задържа, е наистина това, че тук може да печелиш пари без да ходиш на работа и наистина помагайки с тази идея на други хора също да успяват, може да печелиш неограничено и буквално печелиш пари докато спиш. В смисъл, обещавам ви, че всяка една среща, която правите, всяка една точка, която някога сте пускали, ще ви се отблагодарява супер много. И другото нещо, което аз обожавам, тук е безплатните почивки, защото ние с Ники тук като хора, които сме ходили, просто мога да кажа, че това да ходиш на почивка само с лична карта е друг вид лукс. Така че сега почваме да се учим, почваме да правим мега яките неща тук, защото искаме да живеем един необикновен живот. Един живот, в който да си позволяваме абсолютно всичко, където искаме, когато искаме и един живот, в който да не се налага да работим на заплата, да работим за себе си, парите да работят за нас. Така че започваме с една супер яка, супер интересна тема, а именно видовете възражения по време на продажба, защото ние казваме, нали, че да продаваш, да събереш точки, наистина е супер лесно, получава се така за буквално за 30 минути от въздуха, обаче някой път хората правят някакви възражения, които колко са адекватни е друг въпрос, обаче тук сега ще си поговорим как да превърнем тези възражения в успешни бизнес делки и как да стигнем до тази продажба. И първо бих искала да разтаковаме понятието продажба, защото той всъщност е продавай. В смисъл да си про в това да даваш. В смисъл да си най-добрия в това просто да даваш на хората, защото когато ти се съглася да даваш на някого, то и двамата човека от среща се чувствате по-удовлетворени. Ние не опитваме да ги продаваме тези продукти на хората, за да им вземем парите, а ние просто искаме да им дадем продукт, с който, примерно, те ще имат по-здрава и по-лъскава коса. Или продукт, с който те ще имат по-здрава и сияйна кожа. Така че ние просто искаме да помогнем на тези хора с продуктите на Oriflame, защото продуктите на Oriflame са изключително висока клас. Мисля, това е шведски бранд за козметика. Всички знаем това, обаче нали, не можем да сравняваме с българското производство. За добро или за лошо, това тези продукти с шведско качество са наистина много по-високи като клас, така че ние наистина даваме най-доброто. Просто сме в това да даваме и продажбата е най-великото нещо и който може да продаде един гланц за устни, казвам ви, може да продаде абсолютно всичко, защото продажбата, това да даваш, наистина отваря много добри врати и продажбата, това да си уверен в себе си, да говориш добре пред камера, да говориш добре с хората, ти малко или много по този начин, нали, продаваш и себе си и своите умения, което не само тук в Oriflame, ами и в живота ще ви помага супер много, защото на мен е това, което съм научила тук, от всички тези обучения, които съм посещавала, наистина много ми е помагало и в училище, и в момента в университета, така че просто нещата, които учим в обученията, наистина са много полезни. Ники, може ли следващия слайд? Един съвет страничен, между другото, за хората, които искат да бъдат една крачка пред всички останали, е, че просто може да се записвате тези неща, които учиме тук в тези обучения, защото едно е само да го чуем, едно е само да го видим, вече като си го запишеме, запомняме много добре. Аз лично имам тетрадка за Oriflame или се записвам на бележките на телефона и така прилагам научението после много лесно. Нека си поговорим за това какво представляват възраженията. Възраженията са израз на несигурност, страх или липса на информация от страна на клиента. В смисъл, възражение човека прави, защото просто той не е убеден дали този крем, който аз му предлагам, той ще му свърши добра работа на него, дали ще успее да му изчисти пълно акнето и така нататък. Просто те хората се страхуват, не са достатъчно информирани и когато ние говорим
нали, по-открито за ползите, примерно, на даден продукт, ние по този начин информираме хората, че това наистина е добро за тях и те са много по-склонни по този начин да ни се доверят. Така че, тук, ако мога да ви дам един съвет за продажба, по-лесна продажба, е наистина да даваме самата стойност на хората, защото човека не си купува нещо, но той казва твърде скъпо е, защото той не осъзнава, че това наистина може да му помогне. Той първо казва, че нямам време да... Обаче, нали, ние трябва да го попитаме и защо няма време. В смисъл, за тези скрити възражения наистина просто има някакъв скрит страх. И когато ти си поговориш така чисто приятелски с самия човек, той е много, много по-склонен да си купи от теб. И между другото, добре продавач не е този, който говори примерно 70-80% от самия разговор. Добрият продавач е този човек, който слуша 70-80% и говори 30-40%, защото когато ти слушаш, ти не се научаваш какви са нуждите на твоя клиент и съответно знаеш кое е най-доброто за него. Какво е, нали, това вече не съм сигурна, че това ми трябва. Това пак е, защото той не мисли, че това нещо ще му помогне и си мисля, че той има нещо по-добро. Обаче, когато, пак стигам до ползите, когато ние запознаем нашия клиент с ползите, той наистина вече е много по-склонен да си купи. И ако искате да правите, нали, по-големи поръчки и да помагате повече на тези хора, бих съветвала наистина за правилото на триъгълника, защото по този начин продуктите на Oriflame са съставени така, че просто да действат най-добре заедно. И когато първо кажеш, че, нали, на твоя клиент кажеш, че други хора си купиха и това. В смисъл, първо това е ключово изречение. Моите клиенти, моите други клиенти си купиха и това. Хората, щом някой друго е направил, са много по-склонни да следват. Така че това не са много ключово изречение, което можете да прилагате и ще работи успешно, обещавам ви. И другото, което е, че наистина като самите продукти се обвързват. Примерно Novage, обаче и крем, и серум, или Елео, примерно, обаче и маска, и балсам, и кристали. По този начин ефектът не са много, много по-голям. Просто възраженията наистина, то човека не отказва директно на вас, той отказва на себе си. Защо отказва? Защото не е достатъчно информиран. Ако вие го убедите с ползи, с снимки, с ефект, той 100% ще си купи от вас. Мисля, няма как наистина. И другото, което е, че те клиентите винаги се връщат. Винаги. Просто не трябва да гледаме да си мислим, че ние сме досадни, защото първо аз знам, че някои хора се срамуват от това. Смисъл, първо на мен не ми пука, защото съм се убедила в качеството на продукта. Обаче има хора, които, нали, ги е срам, които са започвали първо в началото, в начален етап ти започваш ниска и тебе те е срам да показваш този каталог, тези продукти. Обаче няма от какво наистина, няма от какво, защото Oriflame е марка, която е от над 30 години на пазара в България и от може би над 50 години в цял свят. Така че зад този бранд наистина седи една много голяма история с едни супер качествени продукти. Така че просто ти трябва да искаш да даваш на тези хора с увереност и повярвай ми, ще събереш поръчка не за 100, ами за 200 точки. И хората, които правят по повече точки, наистина са най-тук поздравяваните, най-награждаваните. По-късно имаме изненада за вас, така че останете до края на цялото обучение. И другото, което е, продавайки тези продукти тук, вие наистина много повече си помагате на вас самите, защото колкото по-големи поръчки правите, толкова по-лесно си дигате нивата след това. И между другото, нещо последно, което искам да ви кажа, че колкото, значи ние като жени, поне аз, лично много обичам да си купувам страшно много дрехи. Аз постоянно мисля какво да си купя, не знам коя е тая мания, обаче постоянно къде си харча парите. И смятам, че повечето жени имаме някаква такава склонност. И тук знаете ли колко ми е яко? Защото при 150 точки влизаме в програма Плюс. Имаме допълнителни 15 или 20 лева следващия каталог в Oriflame портфейла. И буквално аз си купувам тук неща безплатно. В смисъл, да пазаруваш безплатно, ако не е мечтата на всяка една жена, просто не знам каква е. Така че тук колкото повече точки правим, толкова повече компанията ми се отблагодарява, което прави нещата изключително яки за нас. И наистина да пазаруваш без пари е мечта, наистина. Просто при 150 точки следващия каталог автоматично ви се преспадат между 15 и 20 лева, че ако е по-голяма самата поръчка, ви се преспадат повече, което е топа.
В смисъл, така че това да правим по-големи поръчки. Наистина, първо, че ни награждават, признават ни, ние си дигаме нивата, дигаме си дохода и другото, което е, че после си пазаруваме безплатно. В смисъл, топа, наистина топа. И сега много бих искала да предам специално думата на нашата прекрасна менеджерка Ани, да ни разкаже за следващите неща. Нямам търпение да те слушам. Защо се пораждат тези възражения да кажа сега? Благодаря, че много светле. Беше ми много интересно и аз да те слушам. Значи сега аз всъщност ще ви разкажа защо се пораждат тези възражения. Първо място, липса на доверие. Както знаете, ние тук всъщност продаваме на хора, които имат доверие, на най-близките ни, на приятелите ни, но вече ако те проявят някакви възражения, по-скоро те може би не виждат смисъл в този продукт, те не вярват в него, затова ние тук трябва да ги убедим, защо този продукт е за тях, с какво би им помогнал, какви проблеми ще им реши този продукт, защото те не купуват самия продукт, те купуват решението на проблема, който им дава. Липса на информация, както спомена Светлото няколко пъти. В повечето случаи хората не купуват тези продукти, защото те не знаят, не разбират защо ще им помогне този продукт. Трябва наистина много хубаво да наблегнем на ползите, които ни носи, на всички тези решения, на проблемите, които на решенията, които ни носи за нашите проблеми. Примерно страх от промяна. Много от хората са свикнали с продукти, техни си продукти, които си ползват и не обичат да излизат от този комфорт, не обичат примерно, да пробват някакви различни неща. Също така имат приоритети. Просто в момента наистина не разбират защо този продукт им е нужен, не виждат стоеността на него, защо точно в момента те да си го купят. Не им е належащо просто и затова се пораждат тези възражения. Сега искам да ви разкажа и каква е всъщност психологията зад самите продажби. Именно, че продажбите са за Вейво, а именно, че продажбите са изкуството ние да разбираме хората. Както каза Светлето, не може само да говорим, да им предлагаме някакви, да им предложим целият каталог, да им предложим целият сайт, без дори да се вслушаме в тях. Да, ние можем да им ги предложим. Те ще чуят сумати информация, сумати продукти, които ни им са нужни. В крайна сметка ще излезе на възражение, защото те не разбират каква е стоеността на тези продукти. Затова, както каза Светлето, слушаме. Трябва да слушаме, да разбираме хората, на 70% слушаме, на 30% говорим и разбираме от какво всъщност има нужда този човек. И тогава вече много умело разбираме кой продукт е точно специално за него. И ето това златно правило всъщност на продажбата е именно, че хората купуват на емоционална основа и след това оправдават взетите им решения с логика. Това е много важно правило, което лично на мен беше много полезно да го науча, защото да, ние въз основа на нашите емоции купуваме всякакви продукти, които всъщност какво ни носят? Носят ни удоволствие. Примерно сигурност, принадлежност, престиж дори. Защо, примерно, замислили ли сте се, повечето хора искат да си купуват луксозни автомобили? Да, може да е заради тяхните технически характеристики, но може и да е за това, защото просто им носи престиж, носи им увереност. Те стават по-уверени в самите себе си. И вече, когато вземем някакво решение на емоционална основа за дадения продукт, тук идва и момента, който оправдаваме нашето решение всъщност с логика. Защо сме взели това решение, защо това решение е правилно. Нали, тук се основаваме на някакви факти, които всъщност да ни карат да се чувстваме по-спокойно, че решението, което сме взели, е правилно, че не сме сгрешили, че сме се доверили примерно на нашите емоции и как всъщност може да приложим това правило. Първата стъпка е да създадем емоционална връзка в човека от среща, когато му предложим даден продукт. Да покажем как този продукт всъщност ще подобри неговия живот, с какво ще му помогне. Вече след това да обвържем тези неща с факти. Защо този продукт е качествен, защото така. Когато, примерно, искаме да продадем някакъв продукт от wellness серията ни, да кажем, първо хубаво е да го вържем с емоция, че този продукт, нали, ще подобри здравето на човека, ще го накара да се чувства здрав, уверен в себе си. Примерно ще скрие пъпките му, това също е нещо, ще го накара да се чувства по-уверен, по-красив. И след това вече, защото този продукт така, защото примерно има много съставки, които могат да ти помогнат с отслабването и някакви такива неща, като не е важно просто да разберем емоциите на самия човек и така да обвържем продукта с емоции. Вместо да казваме, че този продукт е най-хубавият продукт на пазара, какво всъщност може да го кажем, че този продукт ще помогне на човека от среща да се чувства по-красив, по-уверен,
дори по-успешен, може да кажем, без значение какво, просто да го бържим с някаква емоция. И тук идва момент, когато ние наистина обвързваме самия продукт с емоция, продаваме му, казваме защо този продукт е хубаво, нали, да се купи от самия човек и вече даваме факти, логическо обяснение, логическа основа, за да може той да се успокои, да види, че самото решение, просто което той е взел, е правилно. И едни ключови аспекти тук има от самата продажба, именно емпатия, да влизаме в обувките на хората, на клиентите, да се поставяме на тяхното място, да ги слушаме активно, да разберем наистина какво имат нужда. Това е много, много важно. 50% е това да разберем какво имат нужда те, за да можем да им предложим най-правилния продукт, за да може после след това и те да са доволни, разбира се. И вече да създадем това доверие, бъдем искрени, не лъжим нашите клиенти, уверени сме в това, което продаваме, защото пробвали сме, примерно, продуктите или някой ни е разказал за тях и така нататък. И вече тук искам да предам думата на Никито да ни каже как всъщност да се справим с тези възражения. Много ти благодаря, Ани, но просто много се гордея всеки път, като ви слушам. Страхотните ми менеджери, толкова сте обучени, толкова сте просто готини. Много обичам да ви слушам. Чак наистина се заглеждам и забравям, че и след малко съм и аз. Преди да започна да ви обяснявам какво може да отговорите на тези хора, тъй като то е супер набързо, може просто да си го скриншотнете. Това, което исках да ви кажа в допълнение е, когато вие продавате, е много важно вие тези продукти да сте ги ползвали, защото тогава можете да изградите едно истинско доверие във вашите клиенти, защото ако аз тръгна да препоръчвам нещо, което никога не съм ползвала, аз мога даже да го излъжа човека и накрая той никога повече да не си поръча нещо от мен. Така че винаги пробвайте продуктите, дори да нямате толкова възможности да купите адски много продукти. Купете един-два продукта, които да са ви любими и които после да продавате супер лесно. Изградете доверието в хората. Те веднъж доверят ли ви се за един-два продукта и видят, че са наистина хубави и качествени, тогава ще ви се доверяват за абсолютно всеки следващ продукт, когато ви им говорите за ползите на, да кажем, крема за лице или wellness продуктите, или Novage, или каквото и да е. И никога да не прехвалвате супер много нещата. Казвайте честно мнението си за продуктите. Ако има някой, който не ви харесва, кажете, не, аз това не ти го препоръчвам, на мен не ми хареса. Казвайте точно какво мислите. Не дейте да прехвалвате абсолютно всичко, просто защото работим с Oriflame, защото наистина тук много важно нещо в изграждането на доверието е наистина да сме искрени с тези хора. Аз наистина казвам понякога, не го купувай този дезодорант, защото не ми харесва. На мен не ми харесва наистина. И съм го казвала и все още го казвам, че примерно конкретно нещо не ми харесва. Мога да ти препоръчам нещо много по-хубаво, което смятам, че ще ти задоволи твоите нужди много по-добре. Така че това просто исках да вметна набързо. Сега преминавам към следващите слайдове, които са конкретно, като ви дадат дадено възражение, как може да отговорите на него. Примерно, твърде е скъпо. Или, примерно, в Avon е по-ефтино. Или каквото и да е, аз ползвам друга козметика. Това твърде е скъпо. За мен е нелогично. Или, може би, просто вижте първо как може да отговорите. Съгласна съм, че инвестицията е важна, но какво ако това ти донесе повече стойност в бъдеще? Тоест, този продукт, какво ако той те направи да се чувстваш по-красива, ако той те накара да си по-здрава? Това е една инвестиция, която ти правиш и инвестираш в себе си. И аз винаги им казвам, ти не искаш да инвестираш в по-доброто си здраве, в външния си вид, това ти да се чувстваш красива, да се чувстваш уверена в себе си. Не искаш ли качествена козметика? Или пък, примерно, не смяташ ли, че всеки, това ми е любимо изречение, не вярваш ли, че не смяташ ли, че всеки себеуважаващ се човек или ти не обичаш ли достатъчно силно себе си, че да си позволиш или примерно да се поглезиш малко, да си позволиш нещо, което наистина да те накара да се чувстваш женствено и наистина да те накара да се чувстваш първо, че обичаш себе си, че се уважаваш и съответно да покажеш, че наистина изглеждаш добре. В крайна сметка, наистина сме жени, обичаме да си пазаруваме всякакви козметики, да се гримираме, да си грижим за кожата си, просто да се чувстваме добре с самите себе си. Така че аз това нещо много обичам да го напомням на хората, когато ми кажат, че е твърде скъпо. Ами нормално е да е скъпо, защото качествените продукти няма как да струват стотинки. Нормално е в Avon да е много по-ефтино, защото съставките им там не са едни от най-качествените и не за първи път на мен хората ми казват, че от продукти на Иван са получавали алергии и какво ли не, и че повече никога не биха ги ползвали, така че нека да си помислят тези хора какво всъщност слагат по лицето си и какво използват като козметика.
наистина напомняйте им тези неща. Трябва да помисля. Това е един не е много директен начин те просто да ви кажат не, не искам нищо от теб, разкарай се, или просто не искат да си купят нещо в момента, не искат да ви обидят. Всъщност просто, както казаха и другите момичета, просто търсете и слушайте. Търсете, примерно, какво искат да си помислят, нещо ги притеснява. Има нещо, което просто ги дърпа назад и не искат да ви кажат какъв е проблема. И вие трябва да покажете пак чрез емпатия, че на вас ви пука за тези хора, не искате да се погрижите за тях. Така че питайте ги. Разбирам те какво конкретно искаш да си, над какво искаш да помислиш. Ако има нещо, което те притеснява, нека да го обсъдим сега. Скриншотвайте си тези неща. Не са дълги изречения, не е нужно да изпадате в подробности, не е нужно да се отчаивате, да не знаете какво да им казвате. Просто наистина проявявайте разбиране и проявявайте емпатия и им показвайте, че ви пука за тях. Това е най-важното нещо и не са да ви пука, не да се преструвате. Така, това нещо не ми трябва. Окей. Николче, Да, може ли миналия слайд да върнеш разбира да се. се Този скриншотна? ли? Да, Супер. мерси. Готово. За нищо. Така, не ми трябва този продукт. Окей, може би. Но бих искала да ти покажа как това може да ти помогне да решиш настоящ проблем с, примерно, кожата ти, косата ти, здравето ти и така нататък. Всеки ползва нещо. Рано или късно, примерно, на мен са ми казали, ами аз в момента нямам нужда от нищо. Викам, окей, виж, провери в къщи, може дори шампуаните ти да не са на свършване напълно все още, ама те рано или късно ще свършат. Защо не пробваш нещо ново, нещо по-различно? Ако случайно нещо не ти хареса, Oriflame имат такава политика, че ти можеш да го върнеш. Това, между другото, забравих да го сложа в презентацията за жал за стандартите на компанията, сега се сетих. Но Oriflame имат такава политика, че ти, ако нещо не ти допадне в продукта, не ти хареса, не е твоят цвят фондютен, не е червилото, което си очаквала, можеш да го върнеш, Oriflame да ти върне парите. Така че те са толкова сигурни в своята компания, нали, в продуктите на компанията си, толкова са сигурни в качеството си, че те просто ти дават така. Ако решиш, ако нещо не ти хареса, да си го върнеш, защото са сигурни, че ще ти хареса. Така че можете и по този начин да ги убеждавате, че могат да го върнат, ако нещо не им допадне, и съответно да им се върнат парите, за да са спокойни те, че няма да се набутат, както повечето хора казват. Така че ако някой иска наистина да връщам слайдове, да ги скриншотвате, ако не сте успели, казвайте ми. Така, нямам пари, също много често оправдание, в което аз лично не вярвам. Няма как, човек, ти няма как да имаш 0 лева в себе си. Просто ти ако останеш без пари, не е на добре. Наистина и много малко хора остават на 0 лева. Така че, как може да отговорите? Примерно, сигурна съм, че имаш нещо, което ти е на свършване и определено скоро ще трябва да си го купуваш. Тук нещата са много, много по-ефтини. Нека да ти помогна да изберем нещо за теб по твоя джоб. Аз това казвам на хората, като почнат да пазаруват или, примерно, когато се включват в идеята, почват да създават екип или почват за първи път да събират точки. Тук има продукти за джоба на всеки. Има ефтини продукти, има средни продукти като цена, има и доста по-скъпи продукти. И всичките са качествени. Разбира се, качеството започва да се повишава с цената, но тук няма лош продукт, който просто има продукти, които всеки един човек примерно предпочита. Това, че на теб нещо не ти харесва, не означава, че на някой друг няма да му хареса. Така че просто изграждаме си мнение за продуктите и когато някой ви каже нямам пари, не знам какво да се избера, просто трябва да сте много запознати. И ето тук сега ще ви споделя всъщност малко повече за полезни съвети, примерно как вие може да продавате. Малко се препокриват нещата вече с това, което момичетата казаха, но повторението е майка на знанието, са казали хората, така че наистина записвайте си и тези неща и наблягайте и ги прилагайте, най-важното, което е. Това, което е едно от най-важните неща е наистина да знаете на кого продавате, по-точно да познавате хората, на които продавате. Това са най-често ваши приятели, ваши познати, нали, когато препоръчвате нещо на някой конкретно, някакъв продукт. Не мога, примерно, аз да знам, че моята приятелка има мазна коса и аз да й препоръчвам продукти за суха коса, нали? Малко става несериозно. Така че просто познавайте хората какво ползват. Обърнете внимание какви парфюми, какви аромати харесват, гримират ли се, не се ли гримират толкова тежко, наблягат на грижата за кожата или примерно косата им е тънка, искат да стане по-гъста. Обърнете внимание на тези неща, защото когато вие обръщате персонално внимание на хората, това нещо си личи, на тях им прави впечатление и им оставя, разбира се, добро впечатление. Анита много хубаво нещо прави, когато купува, нали, препоръчва продуктите, хората си купуват от нея, тя им прави подаръци, слага ги в турбички, дали ще им пожелая нещо, дали ще им сложи подаръче. Това оставя добро впечатление във вашите клиенти и те искат да си купуват. Аз и сега това го направих същото и момичето ми каза, наистина много ти благодаря за подаръците, със сигурност ще си купя отново от теб. Така че просто
Това е наистина много добър трик. Ани, благодаря ти, че ето и ти ме научи в момента как да си задържам клиентите, че даже и да ги карам да си купуват по-често от мен. Другия съвет е просто по-скоро не да продавате продукта, а решение. Защото, както казаха и те, хората не се интересуват толкова, хората не обичат да им продават първото, което е. Хората обичат да купуват сами. Затова вие може така по-тактично да им кажете: абе, знаеш ли, аз тук си купих едно нещо, което направо ми реши всички проблеми с кожата. Изчисти ми лицето, махна ми белезите, махна ми пъпките, вече не ми е не ми е мазен носа, не ми е мазно челото. Човека ще прояви интерес. Ако му кажеш: абе, искаш да си купиш нещо от мен, че аз почнах да правя Oriflame, че тук трябва да правя едни точки, искаш да си купиш тук да разгледаш каталога. Никой няма да се съгласи, никой нищо няма да иска. Така че бъдете по-тактични, бъдете по-умни, когато продавате. Използвайте някакви по-интересни начини, по които може да препоръчате нещо, съответно наблягайте на решението на проблема. Аз със сигурност, ако някой ми го каже така по този начин: маля, знаеш ли примерно шампуан и балсам си купих за коса, които направо ми, то по-бавно ми се омазнява, много е бляскава, много е мека, много ми хареса. Даже сега пак ще си поръчвам и просто исках да ти кажа, ако искаш, че да си го поръчваме заедно направо. Ами, аз ще се изкефя също и аз ще искам да си го купя този продукт. Така че наблягайте на ползите и че вие го ползвате и че е много як. Третия съвет, който мога да ви дам, е винаги да сте подготвени за въпроси, примерно за даден продукт. Отново тук също, ако сте го ползвали, още по-добре. Ако не сте го ползвали, просто попитайте за продукта хора, които са го ползвали, които са от по-дълго време в компанията. Питайте по групите, четете отзивите, примерно в коментарите на продуктите, или примерно какви съставки има, ако някой започне да пита по-подробни неща за дадения продукт, така че винаги да знаете какво може да кажете и да се измъкнете. Дори да не знаете, вие ще почнете да свиквате с тези въпроси, но винаги трябва да сте подготвени. И четвъртото много важно нещо е да се фокусираме върху ползите. Отново да говорим за резултатите, не за характеристиките. Повечето хора не се интересуват какво масло има в продукта, освен ако не някой е по-известно, така да са го чували. Нито, примерно, как е създаден продукта. Хората се интересуват от решението. Хората искат просто да нямат пъпки по лицето, косата им да не е мазна, искат да е бляскава. Те искат решение, те искат някакъв ефект. Вие трябва да им предоставите този ефект. Много също хубаво нещо е да си имате колкото се може повече мострички на парфюми, на грим, на кремове за лице, на продукти за коса. Просто купувайте мостри. Така ги оставяйте, някой като си купи нещо, оставяйте няколко мострички на различни продукти и хората да ги пробват, да видят дали им харесва първо този продукт, дали наистина им помага за кожата, ако е някакъв крем за лице, и всъщност да си купят следващия каталог, примерно още повече неща от вас. Правилото за триъгълника също е много важно. Винаги да, както каза Светлето, да обвързвате продуктите с още два. На мен това ми е едно от любимите правила, просто защото реално някой ще си поръча фондютен от мен. Този фондютен обаче, че ако си го сложиш на лицето само фондютена, реално няма да изглежда толкова добре. Ако го комбинираш с, да кажем, контур, руж, с хайлайтър, с каквото и да е, просто още няколко продукта, ако са от същата серия, също е най-добре. Реално тогава човека ще има една по-завършена грим визия и ще се чувства по-добре, ще се чувства по-красив реално. И вие ще имате повече точки. Така че, наистина, обвързвайте ги с още продукти. Аз така много обичам да правя. Някой ми казва: този крем много ми харесва. Бе, ти знаеш ли, че аз също ползвам тази марка и с околоочния контур, с хидратиращия крем, просто кожата ти започва да сияе по различен начин. Примерно, наистина, играйте си с думите, бъдете атрактивни, когато описвате продуктите. И като цяло това са, може би, най-важните съвети, които и аз бих дала. Също нещо, което Сашка каза в старта на каталога: ако някой не е бил, моля ви, възползвайте се от това, че в момента идва Коледа, идват празници, може да си измислите абсолютно всичко и да правите подаръци на хората. Кажете им: абе, тук до 2-3 дена изтича една оферта. Ако всеки направим, примерно, ако направим поръчка 5 човека за общо 150 лева, всеки по 30 лева, ако направи, има примерно 5 подаръка. Нали, примерно просто може да си го сметнете. Може да си кажете и поръчка за 200 лева и всеки да направи поръчка за по 40-50 лева, нали, за да може да има повече точки. Съответно, казвайте им, примерно, ако направите поръчка тук до 2 дена с мен заедно и направим една обща поръчка за минимум по 30 лева, всеки получава някакъв подарък от компанията по случай коледните празници. Възползвайте се наистина от тези идеи,
И вижте как хората започват вече наистина да си поръчват и да проявяват повече интерес. Наистина правете го атрактивно. Ако просто препоръчате някакъв продукт, ей така, без да давате ползите, без да давате нали, какъв проблем ще реши, без да обясните с какво помага или че вие го ползвате или че има някаква оферта и подарък, никой няма да прояви интерес. Ние наистина трябва да отидем да дадем стойност на хората, както в продажбите, така и в бизнеса, тъй като имаме малко време. Тук идва вече изненадата. И искам да поканя Анита да си поздрави нейните хора, които всъщност този каталог, миналия и предишни каталози са пускали доста големи поръчки. Сега, Ани, давам ти думата на теб и да премине Да, с успех. тук просто искаме да поздравим всички от вас, които сте събрали голяма поръчка, които сте се недоказали като едни наши от най-сериозните партньори. Искам да поздравя Никито, която миналия каталог се включи и за няма и един-два дена, не знам, но толкова бързо просто успя да събере своята поръчка. Това е най-новата ни звездичка тук, която е готова на толкова много, много големи постижения. Наистина, Ники, пожелавам ти много постигнати върхове. Днес също бяхме на живо, излязохме с нея, видяхме се, започваме да изграждаме екипа и наистина искам лично да те поздравя. Иво и теб също така искам да те поздравя, защото ти си толкова време с нас и миналия каталог просто събра толкова голяма поръчка. Ти стана топ продавач на целия ни диамантен екип с тази 250 бонус точки лична поръчка, така че моите поздравления и както на всички тук, наистина ти се доказа като един много, много добър продавач. След това предавам на Светлето думата. Благодаря. Аз много бих искала да поздравя Еми, едно супер, супер лъчезарно момиче, което винаги изпълнява нашата екипна мисия да правим повече точки. Винаги прави по 150, влиза в програма Плюс. Еми, изключително много ти благодарим за примера, както и на всички останали, които са с над 150, защото хората, които дават от себе си повече, са хора, които получават повече и най-бързите са най-успешни в този бизнес, така че давайте и вие. Благодарим наистина също така на Елена Горанина, която е топ продавач лично в нашия екип, защото винаги тя е с огромни поръчки. 200, 300, наистина много, много. Тя просто обича да продава с сторите, с абсолютно всичко, прави го много яко. Много ти благодарим и на теб. Също така и на Йоанка, която е с 168 лични точки. Тя е от миналия каталог и вярвам, че този каталог може да отключи своя потенциал и да вдигне много, много нива. Искам да благодаря и на Вики, която винаги пък е била до мен и винаги е правила всичко, което съм я молила. Тя го прави и за себе си и винаги е с над 150 точки също, правила е по 200, 200 и повече даже, така че благодарим и на нея, както и на прекрасната Елиф, която с 200 лични точки излезе на 3% миналия каталог и стартира много, много успешно. Вярвам, че този каталог, тези нива само могат да се отвояват. Даваме думата и на Ники. Да, сега. Аз искам да благодаря също на изключително много хора от екипа, от Търговище, просто защото това са хора, които наистина постоянно много се стараят, тъй като нямаме много време, не мога да изпадна в много подробности. Искам да поздравя и Ния за това, че тя по принцип първия каталог събра може би 200 точки и сама си вдигна нивото. Миналия като отново събра почти 200, 187, така че Ниче много ти благодаря, че винаги си толкова изпълнителна и винаги събираш толкова много точки с лекота. Искам да поздравя и Синем, която Синем е адски амбициозна и ще идва на бизнес школа. И в миналия каталог си пусна 200 бонус точки и съвсем сама отново си качи първото процентно ниво и този каталог ще качваме още повече. Станислава, моята най-нова менеджерка, която е само на 15, също събира огромни поръчки. Миналия каталог мисля, че пусна 170 и отново е супер изпълнителна. Нейната партньорка Ванеса, която е в един от първите каталози събра 311 точки, изненада абсолютно всички. Така че, Ванески, имаш огромно бъдеще. Много ти благодаря отново, че и ти си винаги толкова изпълнителна. Имаме по-малко от една минута. Благодаря на Радост, която също винаги се старае да събира много поръчки. Благодаря на Амелия, пак с 200 лични бонус точки. И благодаря на Мадлен и на Александра. Абе, на абсолютно всички. Много ви благодаря, че бяхте и в обучението. Така че бъдете с нас винаги, всеки понеделник от